Какво става реакция? Аз съм Денилей, както казва BioBG, какво става в реакция? И днес няма да бъде никакъв Redstone или някакво тролски работи там, или някакъв сервайвър, просто в този клип искам да кажа, че правя един конкурс, който ще бъде до 20 януари. За този конкурс на Майнкрафт ще трябва да направите по един замък. На този замък няма значение какво мога. По-добре е желателно да бъде голям и да бъде обзаведен. Да. Какво каза, кога ще бъде, значи трябва да кажа само какви ще бъдат награди, защото това вас ви интересува 100%. Интрото, което видяхте в началото на клипа, ще има по-хубаво интро от това. Лично от мен ще бъде правено. Вижте какво ми пише. Това е на първо място. На второ място е да станете мод, т.е. модератор на една група в VBOX на Minecraft, която е 1400 човека. Вас ви урежда. 100%. Да. На трето място печелите една рекламка на профила. И да, това беше от мен. Изпращате вашите мапове на лично съобщение, качвате ги в Mediafire. Ако искате, може даже да ми пишете на Skype. Той ще бъде в описанието, за да ми пратите вашите мапове. Чао!